Ако успеем, нарушението трябва да бъде взето най-късно понеделника. Говорим за кандидатстване за регионален център за обучение, квалификация и преквалификация на заети в селскостопанската дейност. И говорим за хотел. И говорим проект, който е съвместен на три общини. Наша, на Криводол и на Кочедрън. Ако не успеем и не се разберем за решението, чакаме следващото отваряне, което никой не може да каже кога и каква е оперативна програма за развитие на региона. Не казвам, че няма да има друго финансиране, за сега не се знае. Ако има, кога ще бъде. Затова вариантите са или правим така, че взимаме решението до понеделник, за да може да се входира във вторник проекта. Само казвам, че другите две общини са взели такова решение. За съжаление, нали, първоначалната идея не беше да кандидатстваме точно сега до 15-ти, тъй като не смятахме, че ще успеем да съгласуваме документи и другите общини. По една или друга причина се оказа, че фирмата, която се занимава с подготовка на кандидатстването, той успява да се справи. Така че това са двете опции. Или взимаме решението за участие, решението е принципно за участие. Знаете как се взима това решение. Оперативна програма развитие на регионите, град Червен бряг, съгласно интегрирания план за развитие. Единственото, което ме кара да настоявам, е, че става въпрос за пари, които ще влезат в хотела. Тъй като ако успеем да се класираме и да финансираме, става въпрос за една сума от порядъка на около 1 200 000 евро, които, разбира се, не всички ще отидат за строително-монтажни работи, но тъй като голяма част от тях, 40% са за СМР и трябва да се пригодат помещения, зали за обучение, стаи и всичко друго прилежащо, и една възможност да вкараме един пари в хотела и да го закрепим от една страна като финансово, от друга страна строително. Пак казвам, нищо фатално няма, но ако не успеем да кандидатстваме сега, чакаме следващо евентуално отваряне на програмата. Това означава, че ние изваждаме, образно казано, хотела от дейността на целия комплекс и го вкарваме в друга схема. Защото оттам нататък там ще има и ангажименти в годините към този обект. 5 години. Което означава, че ние трябва да знаем каква ще бъде политиката към обществено хранене, персонално към целия комплекс като цяло и в частност вадиме това. Значи, това е. Значи на този етап не е необходимо да вадиме собствеността и да обособяваме самостоятелно. Достатъчно е да имаме съгласие за кандидатстване. Ако бъдем одобрени и преди подписването на договор, разбира се, този въпрос ще огледаме в общинския съвет. Ако бъдем одобрени за финансиране по европейската програма, тогава вече ще седнем да коментираме, тъй като в случая става въпрос за едни 4 етажа от хотела, които ще са необходими за този регионален център за квалификация и преквалификация. Тъй като спокойно може да гледаме после въпроса, има достатъчно етажи, които се функционират като чисто хотелска част, тогава ще говорим какво става с прилежащите неща, тъй като в момента изпълняваме другото вашето решение, там другите три обекта, обществено хранене да ги обяви за, нали, под наем, както го гласувахте. Така че на този етап не е необходимо да обособяваме на самостоятелни части хотела, нито да взимаме решение за какво следва нататък. Ако бъдем одобрени, тогава вече ще седнем и ще коментираме. Пак казвам, става въпрос за 4 етажа от хотела.